Тия момчета гледа носят стълбата, ама тя е тежка тая. Тя е тежка тая. Ги тука. Гледай, що е тумба. Гледай, ще са народ. Да. Там всичко е блокирано. Те дойдеха тук с това, даже с тока. Камиона веднага е дошъл това с тока, ако стане нещо. Леле, майко, и те са дошли. Еги, те тук тумбата влачат. Гледай, що е народ. Там са блокирали това. Пътя, всичко е блокирано. Ето ги момчетата тук, тумбата. Да, голем цирк там, камиони, всичко е дошло, гледай, какво нещо. То цялата сграда се заболи там. Ужас, аз отпред не можах да снимам, ама отпред е ужас. Стълби, пожарникари, те с това. Сградата се беше заболила много жестоко. Те момчета носят там. Ще я качат стълба, тя е много тежка тази. Ама те са здрави, те може един да я вземе. Те просто са като групичка са. Това как го умна това там кашона, това букулка, цялата стена отърла. Ама голем прас, какво му пука. Да. Сега са на друго место, нека да се ги викат. На друго место летат тея. Тея откъде ли не дойдеха тук, гледай. Обаче и тока е дошло, гледай какво нещо.